вижте колко много точки. Това са 1 милион точки на тази игра. Сега ще ви покажа как се качва. Окей. Май съм се изпуснал рампата, нищо сега ще правя. Нещо съм направил. Ето ги. Ето тук съм направил всичките на милион точки са. Извинявам се, хора. Ще го направим отново. Това беше доста добро. Окей, тук. Пак ще се опитам. Докато не го направя, няма да се случи видеото. Малко бъги знам. Добре. За малко. Ето, хора. Ако са ви харесали триковете, абонирайте се за канала, дайте по един лайк и това беше от мен. Чао, чао. Чао, чао.